Пеленке, маленке, стихотворение от Елин Пелин. Пеленке, маленке, алена, шарена, вземи ме, води ме, леко, далеко да идем, да минем полета, морета, да стигнем, пристигнем, там, дето небето огражда, прегражда морята, земята. Там в златни палати цар-господар живее, владее на приказки чудни вълшебната книга. Искам да го видя. Слушахте стихотворението на Елин Пелин, Калинке, Малинке. До нови срещи, мили приятели!